Я здравейте! Тук сме с Мартин и другите двама христаници. Ще играем днеска само помпи и смолк. Само помпи. И ще играем само помпи и там на мен не ми лаги в момента, да знаеш. Крис? Аз само ще снимам лута, няма да снимам на това. На мен ми от пистолет, защото... Христи не върши то. И аз в моята страница там Христо БГ. Да знаете, посетете този приятел VIP Pro Assassin BG. Защото ще е такова. Той ще снима и той клипове като мен. Би трябвало да съм аз, да, май. Кобрат скри се там, като ми. Бахти. Пътничи китайски човек. Ай, сега сме само с такос. Сега сме само без помпи. Сега сме с 3-1. Сега сме само с 3-1. 3-1. Аха. И аз тъй. Ами добре. Ей сега гледай какво да правя. Ай, стига бе! Казах ви! Ще ги редуми! Играем с помпа. Нали играхме с помпа? Сега сме с 3-1. Ние всички оръжия да покажем на той, да видят всичките оръжия, кое как играе. И аз съм с едно шибано. Стига бе, лайно. Стя дрънка бе, лайно. Стига дрънка бе, лайно. Стя дрънка бе, лайно. Джуркай, айде мен ме уби. Мен ме уби, то аз съм на 6 път, тъй че хора да знаете... Найс! Не го слушайте, не бе, той... Не го слушайте, не го слушайте. Тук на големите пръти сме само единиците. Защото ето този Крис от 2000 си само за хак. МКП. Аз ще пусна един шаблон тук на той. На кое? Сега ще ви покажа тук къде сме снимали. Дето пак я пък бати човека. Аз ли бе? Да. Християнци и днес ще направим